Госпожо Раева, тази седмица ви предстои Европейско първенство. Какви са очакванията за класиране на девойките, жените, индивидуалното представяне на нашите момичета? За класиране много трудно може да говорим, но аз се надявам, че децата ще играят много добре, защото показват една много добра форма, тренираха много добре, успешно премина последната седмица на тренировките и се надявам, ако играят добре, да имаме така максимално обективно и добро класиране. Да, обективизм е най-важен. Руският ансамбъл съвсем скоро е сменил своето съчетание. Това плюс ли е за нашият отбор? Руският ансамбъл, независимо, че е сменил съчетанието си, той дори и да бърка, той е винаги медалист. Това го показват последните състезания и световните първенства, и световните купи, на които участвахме. С много груби грешки те си взимат медалите. Така че наистина ми е много трудно да говоря за това кой какъв медал ще вземе. Още повече, че доколкото разбирам, Германия се оказа, че имали страшни апетити в ансамбъла. Нищо чудно да се окаже Германия, домакините, че са медалисти. Обикновено това се случва винаги в нашия спорт и изобщо в спортовете, в които има съдии. Но аз се надявам, пак казвам, децата да играят успешно, да не направят груби грешки и разбира се надявам на добро класиране. Същото важи не само за ансамбъла, естествено и за Силвия Митева, която смятам, че ако успее да си изиграе съчетанията, така както и ансамбъла, може да вземе медал. А какво да очакваме от девойките, за които това е квалификация за Олимпийските игри за юноши в Сингапур? Ние имахме един дебат изобщо дали да имаме такъв ансамбъл, защото е много неблагоприятна, регламентът е много неблагоприятен за тези деца, тъй като отива само първия отбор от Европа. Отбора на Русия е много силен, действително е много силен, но България не може да си позволи да няма състав в една такава квалификация. Всичко е възможно, но лично аз се надявам децата да играят добре, имат много интересни, много оригинални съчетания, подготвени са много добре, но едва ли ще победиме Русия. Дай Боже да ме опровергае бъдещето, но аз мисля, че при тях ще бъде много трудно, докато при индивидуалните ни гимнастички е квалификация до 20-то място и аз се надявам нашите деца да играят добре и да получат квота за тези Олимпийски игри. И ние се надяваме, последен въпрос, физическото състояние на отбора какво е? Има ли контузени състезателки като цяло от ансамбъла и от индивидуално? Индивидуалистките са ни добре, и Силвия и Моника, както и двете деца при девойките. При ансамбъла имаме много сериозна контузия. На едно от момичета е с леко разкъсан менискус. Трепериме да изкараме Европейското първенство, защото тя ни е една от най-основните състезателки, няма как да я замена. Ранета Камберова. Надявам се всичко, тя ми каза: госпожо, въобще не се притеснете, всичко ще е наред. Да се надяваме, че всичко ще бъде наред и веднага след като се върнем и предстои операция, моментално ще оперираме, буквално на другия ден след пристигането ни, живот и здраве. Така че в общи линии имат си болешки, те непрекъснато се оплакват, че нещо ги боли, но не са толкова важни и не са толкова страшни болешките, но Ранета е със сериозна контузия. Желаем ви успехи и медали. Благодаря. И ще ви чакаме. Благодаря ви. Здравей, какви са очакванията от предстоящото европейско първенство относно класирането? Очакване за класиране не мисля, че мога да дам. Надеждите са ни в това отбора да се представи добре и специално моята състезателка Диляна да играе и да даде всичко от себе си, пък каквото стане. Знаете, че на състезание по художествена гимнастика вече не може да се прави никакви прогнози, защото има много фактори, които влияят и на класиране, и на оценки, така че просто всичко да мине добре, да са живи и здрави пък. Твоята състезателка се състезава при девойките, доколкото знам. Надяваш ли се да се класира в квалификациите за Олимпиадата за юноши в Сингапур? Специално за младежките олимпийски игри само една девойка от държава може да се класира. И не знам, мисля, че има шансове, но предпочитам, не знам, наистина не знам. А какво е физическото ти състояние? Има ли някакви оплаквания? Не, всичко е наред. Да чукна на дърво, всичко е наред. Да сме живи и здрави само. Желавам ви успех и се надяваме да постигнете желаните резултати.